Свети ли червено? Да. Добър вечер, аз съм Димитър от FistGym и сега ще ви демонстрираме едно доста трудно и страхотно упражнение. То представлява следното нещо. Аз ще взема два тежки дъмбела, ще се стегна и ще запазя хубава поза, като мина определено разстояние, наречено носещо кардио, има доста опции, които ще демонстрираме след секунда. Най-просто, взимам два тежки дъмбела, както вече казах, стягам се и минавам определено разстояние, като се стегна. Важно е поясът да бъде изключително стегнат. Аз дишам зад напрежението и да не губя хубавата си поза, като не се преизпъчвам или сгъвам. Това упражнение също ще развие доста силен хват, ако използвате тежки дъмбели. Следващата опция, следващата вариация на упражнението представлява също нещо, но от една страна. Т.е. ще хвана дъмбел от едната страна и дъмбел ще се опита да ме завърти на една страна, да ме свие, но аз трябва да се съпротивлявам на това. Трябва да остана същия, така да се каже, да остана в същата поза, в която сте без това изпълнат и прав. Изглежда по този начин. Заставам, стягам се. Важно е да стягаме дупето и да сменяме с еднакво разстояние ходене и от двете страни да сме балансирани. Третата вариация е да взема диск и да го гушна отпред. Мога да взема един, два, три или повече дискове. В случая диска лежи точно на бицепсите ми и аз трябва да се стегна отново, за да не ме смачка тежестта. Последната версия представлява да взема диска и да изпъна ръцете над глава. Това е препоръчително за хора, които имат добра мобилност в раменете. Това е доста трудно и доста предизвикателно. Ако имате хубава мобилност, това упражнение може да помогне допълнително за здравето на раменете ви. Представлява се на нещо. Изпълням задължително лактите, заключи като внимавам да не съм преизпъчен. Трябва да държа гръдния кош надолу. Полезно като препоръка е да държите трапеца се стегнат, за да има стабилна основа, която да държи тежестта. Благодарим, че бяхте в FistGym. Това е от нашия сайт. Кът.